Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Днес ще ви разкажем за ананасът. Той е тропическо тревисто растение, чието плодове са без семена и са с сладък, сочен вкус. Познати са повече от 80 вида, като теглото на някой от тях надвишава 4 кг. Той е не само приятен за похапване, но и много полезен, като е желателно да се консумира в прясно състояние, тъй като при консервиране част от полезните му свойства изчезват. Калорийната стойност на този плод е почти 50 килокалории за 100 грама. Съдържа калий, калций, желязо, йод, витамините А и С, както и някои от група Б. Ананасът стимулира храносмилането, тъй като ензимът бромелин повишава ферментиращата способност на стомашния сок и подпомага разграждането на белтъчините. Редовната консумация на този екзотичен плод води до понижаването на кръвното налягане, възпрепятства възникването на тромби, предотвратява варикозата и прочиства кръвоносните съдове, извеждайки шлаката от организма. Ананасът е полезен при лечението на инфекциозни заболявания, пневмония, бронхит, артрит и може да послужи за профилактиката срещу инсулт, инфаркт, атеросклероза и други заболявания на сърдечно-съдовата система. Споменатият вече бромелин има и друго свойство. Той прави кожата еластична и премахва възрастовите следи върху нея. Ананасът подпомага лечението на заболявания на централната нервна система и е ценен помощник на хората в предпенсионна възраст. Той укрепва имунитета и нормализира хормоналния баланс. По-доброто усвояване на храната, притъпеното чувство на глад, извеждането на излишните течности от тялото, както и ниската калорийна стойност, стоят в основата на ананасовите разтоварващи дни, след които се наблюдава понижаване на теглото с до 700 грама. Според диетолозите, те могат да се провеждат 2 пъти седмично без вреда за организма. 200 мл сок от ананас на ден е профилактично средство срещу отоците и варикозата. Същото количество се препоръчва на болните от хипертония и склонните към атеросклероза. Сокът от ананас е добър помощник при лечението на онкологични заболявания. С него се лекува и простуда. Природният витамин С укрепва имунитета и премахва хиповитаминозата. Въпреки многото си полезни свойства, с ананаса не бива да се прекалява. А страдащите от язва и гастрит, бременните и децата до 6 години трябва да го избягват. Макар да няма категорично доказателство за твърдението, според някои акушерки, жените, които преносват, трябва да пият повече сок от ананас, защото консумацията му може да предизвика контракции на матката. Това бе всичко от нас за тази вечер. Желаем ви спокойна вечер!